Echo Productions. Слушай! Как ми си играеш днеска? Слушай! Мигдолника е спрял. Сапо! За цяла България! Това е шляко предаване, пак събрахме медалите. Летата къса, ме се видим на финалите. В резултата ще целуваме купата. Тренираме здраво, за това рекордите чупиме. Уважавай противника, иначе ти пият успата. На ринга, брат, забравям чувствата. Успеха мотивира моята спортна злоба. Екипа твой обичам от люката до гроба. От бетон игрището ми е оазис. Мене ме учиш, е по-добре да допазиш. Имам здраво тяло, значи силен е духът ми. Държи ме в кондиция и бистър е умът ми. Затъкам, бягам по терена на съдбата. Живота свой определям, аз играта. Слушай, малък, истината е в спорта. Книгите на тепиха и на торта. Кой ми премести автомобила, бе? Аз го премести. Що? Има ли някакъв проблем? А! Не, бе. Просто питам. Много хубаво. Играйте, играйте! Всеки един от нас е важна част от отбора. От парчето лъка спортен дух за всички млади хора. Ежедневието трупа във всеки агресия и негативи. Целта ни е да покажем, че има други перспективи. От Африка до Европа. Милиони хора гледат как това парче в футбола среща хип-хопа. Не болка, не какво фитнеста е лоста. Спорта между поколенията е моста. А ти си състезател, раздвижи се. Животът ти предлага шанс, само протегни се. Не се страхувай, ти да направиш скока. Гриблирай, само в правилна посока. Жаден за победа, готов съм да я взема. И още по-добре, когато тя е споделена. Тези ти успяват, само най-добрите. Спорта дава сила, сбъдва и мечтите.